Жените никога не падат сами. Спъват ги, блъскат ги. Или от болка и мъка рухват, но никога не падат сами. Жените лесно не падат, но паднат ли, сами се изправят, не подават и не махат с ръка, за да бъдат забелязани. Може вече да са рухнали мечтите им, откраднатите им надежди, но те трудно рухват. После, хълцайки от плач, в някое кюше, като малко момиченце, изливат онази струпана болка. Плачат час, два, три, цяла нощ дори, но се надигат, ще избършат сълзите си и ще сложат най-хубавата си усмивка. Ще сложат и луната в джоба си, да свети в тъмните им дълги нощи. Ей, такива са жените. От снежинките могат да запалят искрици надежди и да се топлят от отломките разбити мечти. Такъв огън могат да запалят, че да се питат: тази не е ли онази, която блъснахме, която бутнахме, която беше рухнала? Да, същата е, само че се поотупала от прашните ви обиди и нападки и отново е на крака. По-силна е, по-красива е, знаеш колко струва. Не ги наричайте слаби, не ги спъвайте. Те са много по-силни, отколкото си мислите. Мъжка болка, профилът, който докосва всяко едно сърце и спира дъхът ви.